120 години хор Добруджански звуци в Добрич официално ще бъде отбелязана годишнината на 15 юни. Госпожа Елвира Пастърмаджиева, диригент на хора, здравейте! Здравей! 120 години за вас какво са, госпожа Пастърмаджиева? Както и да го погледнеш, една достолепна възраст. Дългочакана, не мога да кажа жадувана, защото никой не иска да остарява, но в случая на такива колективи е радостно, че хора все още съществува и имаме възможност да отбележим тази дата. Това не е точната дата, разбира се, 15 юни, но ние го избрахме, защото вече нещата са по-подходящи за концертна дейност и времето е добро. Програмата на концерта е направена така, че да можем да покажем всичко, което сме пяли жанрово през годините. И затова съм ги подредила нещата по стилове. Започваме с класическа църковно-славянска музика, малко фолклор, български, разбира се, малко канцонети, шансон, един, филмова музика и оттам нататък и мюзикали, оперети и стигаме вече до по-сериозната част от програмите, с които, между другото, хора Добруджански звуци се слави. През годините много кантатно-ораториална музика изпя нашия хор с оркестри от страната и от чужбина. Кантатно-ораториалните произведения са за хор, оркестър и солисти. Това са едни грандиозни, като реквиеми, меси, кантати, оратории и произведения, които са в големи зали, с големи оркестри. Ние имахме щастието и шанса да работим с, както казах, с много известни оркестри и диригенти. И сме изпяли, не мога сега да ги изредя, но са 10-15 кантатно-ораториални произведения, които за един самодеен хор е голямо постижение. Това в метка с програмата и накрая ще завършим с нашите оперни хорови, с които също вече се славим, защото хора е изпълнен с гласовите певци, хористи. Не говоря за солистите, които са прекрасни, те са оперни певци и имаме шанса чрез тях да изпълняваме такива произведения, като Травиата, като Трубадур, известни опери и на Верди, и на Пучини. И така през годините ги навъртяхме доста произведения. Списъка с репертуара е огромен. Мога да кажа, че над 200 произведения имаме, които ние непрекъснато въртим за повод, без повод, съответния повод, съответната музика. А всички, които са идвали на нашите концерти, това са го забелязали. Щом идват пак отново и отново, значи са доволни и от репертуара, и от изпълнението. Надявам се и от мен. Колко години от вашия живот вече е част от хор Добруджански звуци? И какво е усещането да наследите диригентската палка от име като Захари Медникаров? Настръхващо. Усещането беше и си остава настръхващо. Дойдох на 24 години в Добрич по така нареченото разпределение и все още съм тук. Трябваше да се тръгна след 5 години. Не си тръгнах. Не знам кой устоя повече, аз или града. Но останах вече до година. Ще направя моите 60 години и 35 години на сцена. Което не е много, в сравнение с маестрото, който чества 50 години преди да си замине. Усещането е, че все още си млад и можеш. А пък това, че си наследник на такова име като маестро Медникаров е нещо страшно ангажиращо, отговорно. През целия ми живот мисията ми е била това. Да не се изложа след като маестрото го няма. Да ни кажат, ето, какво стана. А то не. То е добре. Нещата вървят и в това трудно време. Възходящо, дай Боже, всички да сме живи и здрави. Тази година, която мина, беше кошмарна за всички, но за нашата дейност беше непоправимо трудна. Хората... Липсата на изява, липсата на сцена. Най-вече липсата на изява, защото ние не спряхме да репетираме. Независимо, може по двама, по трима, по пет, тези хора не спряха да искат да идват. Аз викам, бе, пазете се, идват.
което, за което им благодаря. Аз ще им благодаря на сцената много, много, много. Мисля, че и всички лично ще ги целувам и пригръщам. Ще им благодаря, разбира се, и ръководството на града, надявам се. Те заслужават за всичко, което са отдали, за всичко, което продължават да дават. И от свободното си време, от сърцето си, от любовта си. Просто хористите са моето семейство. Поканата, нека да прозвучи лично от вас към обществеността на Добрич. С огромно удоволствие каня всички наши почитатели и дори тези, които не знаят, че може да станат наши почитатели, да дойдат да чуят най-доброто от хор Добруджански звуци, така се казва. Най-добрата продукция, може би, която ще покажем на 15 юни, което е вторник, от 18 часа в концертна зала Добрич, което е залата с органа. 18 часа. Център за гуми Златодара с тотален хит, професионален робот за изправяне на джанти и най-ново поколение професионална машина за баланс на гуми. По-добрата машина означава по-добра услуга. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри за перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паисий, зад втора градска поликлиника.